и да учите уроците си по-лесно. Да, знам, че вече направих такъв клип, но имам още няколко съвета и реших да прибавя тези от предишния клип и новите, така че да се получи. Просто реших да направя един клип и се надявам да ви хареса клипа и да наистина да помогне с тези, които се затрудняват да учат. Първият ми съвет е да направите списък с задачите, които трябва да свършите за деня. Отметнете или заградете задачите, които ще свършите най-бързо и оставете домашните за най-накрая. Така няма да се разсейвате от останалите неща, които вече сте свършили или ви предстоят да свършите и ще сте съсредоточени с домашните. Затова първо свършете нещата, които ще свършите по-бързо и оставете с домашните за накрая. Може да ги отбележите по какъв начин искате вие. Следващия ми съвет е да си оправяте раницата и дрехите от вечерта. Така сутрин няма да се чудите коя дреха да облечете или кой учебник да сложите и да си гледате програмата и да се бавите. Осветявайте тетрадките си по този начин, като виждате, така ще се вижда най-важното и ще се учите доста по-бързо. Пишете домашните си да лищета по този начин. Това наистина бе доста ви помага и до сега да съм ходила без домашна. Тъй като имам тест по география, си отбелязах по този начин уроците, които ще съдържа той и така ми е много по-лесно, защото не се чудя кой урок на коя страница беше. И е доста по-лесно. Следващия ми съвет е да си пишете точките на урока. Следващият да учите абзац по абзац и така да свързвате предишния абзац с след този, който сте научили току-що. Ще ви е доста по-лесно и ще научите урока. Думите по-английски аз ги уча последния начин. Пиша си думичката и си рисувам значението й. Тук се опитах да нарисувам куче, не ми се получи толкова добре, но все пак се личи, че е куче. И последният ми съвет е да учите с флаш-карти. Тъй като вече ви казах, че имам тест по география, аз си направих с флаш-картите по този начин. Написах си някои въпроси, които мисля, че ще има на теста, защото са важни. И написах от едната страна въпроса, от другата страна отговора. Така може да пишете и по математика. Някакви задачи от едната страна въпросът, а от другата страна решението. Също така и по чуждите езици, английски, немски или какъвто вид език учите. Да, надявам се клипа да ви е харесал, дайте палче нагоре, ако е така. Не забравяйте да се абонирате за мен и да ми давате идеи за клипове. Чао! И дано да съм ви помогнала с